И здравейте на всички, аз съм Кристиан и днес ще се къме на... не видях името. Съжалявам хора, не видях името просто. Аз съм играл тази игра. Да, тук трябва сега да превземем това. Трябва да избиваме изродите. Continue. Аре от тебе, бе, едно в едно. Умри. Всички ли умрях? Да, всички умрях. Аз ги избих. Continue. Цак. Добре, войници. Я. Горе. Тимът ми ще се казва Милен. Сега го просто Крис. Кристиан. БГ. Да, така ще ми се казва. Нали тук. Аре, бе! Да, това е. С кой ще се бием? Сте, окей. Аз го знам целия... Аз знам всичко тук. Готиното е, че е през нощта. Аре, това не мога ли да го прескоча? Аре, умирай, бе! Тега то откъде ме кили? Бе! Еба, цали за да видиш. Само двама ли сме? Браво, бе! Победа! Поредна победа, дами и господа. Тази игра е лесна за начало. Ама след това... Да е лесно. О, то го взим. О, мага. Взимам ги всичките. Аре! Те паструват пари. Аре! Цък. Окей, батле. Много бързо ми пусна, бе. Mission Area. Ево, не бъде. Ето! Дай взем скутера, бе. Бата, не мога да взем скутера. Умри, бе! Това нещо се превери, бе. Отко. Ето това на
много. Намираш. Айде, победа. Ама ако не бех аз, нямаше да победят. Защото ако не бех аз, оня къде беше вътре и... видите ли онзи как беше в нашата база и идваха още двама. И аз бих добре, че бях аз, иначе щяха да ни избият. Submission area. Ли го е? Точно му бе. Тук е Мишко. Това. Не ти мишката, бе. Не ми се прави на много отворен. Так. Какво ми се прави? Окей, словаци. Дайте тук да се побием малко. Аре, тая база мисля. Тая база е много. Аре, go. Target verified. Continue forward. Take cover. Enemy sighted. Enemy has established control. Тук става по-напечено. Мале те дига такова. Как ще ми подадат? Ей! Снайперището. Пале! Ко? Дайте тук по-добре се бием. Защото тук поне е по-лесно. Не е чак толкова трудно. Това е поне на позната база. Виж бе, левел. Аре, го. Мърш. Аре, да мри, кофта, бе. Шело не е там, бе. Не, кофта, бе.
както винаги, аз направих най-много килове. Remember, short control first. О, фак. Добре, нема цилни. Closing in on the mission area. Лапте. Enemy has acquired the mission area. О, тука е. Пак бе. Пак бе, не. Бързо бе. Holding the mission area. Аре, вите. Там идут. Go. Патриоты. Апта. Давай. Патриоты идут. Патри. Yes, бе. Добре, че бях аз. Да не обърна. Но верно, тази победа беше заради мен. Защото ако не бях аз, нямаше да ги обърнем. Уна само направиха по 1-2 кила, аз ги разцепих всичките. Не можем повече. Я видим толкова. Аз кое съм от всичките? Аз китайца ли съм? Yes. Добре, хора, това ми ще за този клип. Ако ви е харесал, поставете лайк, абонирайте се. И кажете, ако искате да снимам още епизоди на тази игра. И до скоро!